Добър вечер! Дъжд, дъжд и отново дъжд. На картата виждате сумарните количества от вчера сутринта до 15 часа днес. Най-много дъжд се изля в Драгобан, 61 литра на квадратен метър, в Кюстендил и Видин по 41 литра на квадратен метър, в най-югозападните райони около 40. През нощта ще продължи да вали, като в централните райони от Северна България се очакват и значителни количества. И утре ще превалява, като само в най-южните планински райони се очакват и по-интензивни валежи. Вятърът ще умерен в Дунавската равнина до силен. Остава хладно между 16 и 20 градуса. Атмосферното налягане ще остане по-ниско от средното за месеца. И над планините ще продължи да вали по-интензивно в централна Стара планина, а след обяд над южните планински райони. Вятърът ще бъде силен до бурен. С преминаващия през Балканския полуостров циклон времето днес беше облачно с повсеместни валежи и доста хладно за средата на май. И утре ще е хладно с превалявания в северните райони. На югозападната част от полуострова облачността ще намалее. Слънчево и топло ще утре на Пиренеите, в Португалия дори и горещо. На британските острови и Франция ще остане доста хладно, но валежите ще спрат. Над останалата част от Западна и над Централна Европа също ще е хладно с превалявания от дъжд, а в Алпите и от сняг. Интензивни валежи с грамотевици ще има в Източна Полша, Украина, както и в Беларус. У нас четвъртък над Южна България валежите ще са интензивни с грамотевици, по-значителни като количество на Рило-Родопската област. През нощта срещу петък ще завали на цялата страна. Повече дъжд се очаква в югоизточните райони. Вятърът ще се усилва, а температурите ще се понижат. В събота се очаква подобрение на времето, като ще вали в източните райони, но вече по-слабо. На запад облаците ще намалеят и температурите ще се повишат. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!